Здравейте, аз съм Илия Деведжиев. Позволете ми да споделя с вас невероятните си впечатления от швейцарския опит при управление на здравето на работното място. Бих искал да илюстрирам ползата от въвеждането му чрез няколко срещи с работници и ръководители от две фирми. Господин Петров, шеф на фирма А. Така, я да видим сега какво показват бумагите. Тия моите се скъсаха да боледуват, бе. Все едно с опитни зайчета на медицинска академия. Глеса. Отсъствия, закъснения, абитуренти. И пак трудова злополука. И глоба съответно. Баланса въобще не искам да го гледам. Кво става в тая моята фирма, бе? Васил Пантев, строител във фирма А. Аз, куки сложа всичките тези джаджи, къде отиваме на работа ли отиваме на снимки на Междузвездни войни? Вие сте като нещо от трудовата медицина. Дето идваха един път и викам Ари заради шефа да не го глобят. Взех, сложих антифоните. Добре, ма те като се отишли и бригадира като навикнал да ходим да пием бира, аз не съм чул. От тогас, антифони ли? Друг път. Или пък каска да взема да слагам. Каска. Разплатна инструктажа за някакъв дето. Постоянно бил с каска и значи един път като му паднала една тухла на главата и той нищо, само се усмихнал и толкова. Бе, знам го аз този, бе, от тогава насам вече година и половина се усмихва, бе. Господин Иванов, шеф на фирма Б. В моята фирма здравето на работното място е най-важното нещо. Добрият ръководител прилага стандартите и практиките за здравословна работна среда. Радослав Веселинов, строител във фирма Б. Безопасен труд, здрави работници. Здрави работници, добра работа. Тинко Минков, служител във фирма А. Много работа. Много. Главата не може да си дигна, камо ли да се вдигна, да отида някъде да похапна. Ми, той и на мен ми се ще. Гуакамоле, гаспачо, шатобриан, шамбре, галушки накрая. Ама на, няма. Пък точно вещинка. Значи, до обед ми се еде, след обед ми се спи и през цялото време ми се струва, че малко ми плащат. Да, разправя, че кремвирша съкращава живота с 5 минути. А снакса съкращава живота с 10 минути. Не знам. Знам само, че работния ден съкращава живота с 8 часа. Здравко Зеленков, служител във фирма Б. Да, разбира се. Благодаря. Да, след 2 часа. Много благодаря. Да, разбира се. Благодаря. Добра храна, здрави служители. Здрави служители, добра работа. Милио Бързаков, специалист във фирма А. Кой? Аз ли съм обездвижен? Човече, че аз всеки ден слизам и качвам 3 етажа по 5 пъти на ден да ходя да пуша. А в сряда, между 4.30 и 5, като го няма стъжанчето, кой ходи да събира стреличките от дарца? Аз. Този пръст толкова е заякнал от мишката, че с него мога да плета телена мрежа на една кука. Аре, че съм затрупан с работа. Бързаков, в събота никаква почивка. Тука ще преинсталираш компютрите на счетоводството. Добрин Пеев, специалист във фирма Б. Тази събота фирмен излет на Дунава. Чист въздух,
Здрави служители! Здрави служители! Добра работа! Господин Петров, шеф на фирма А. И къде е печалбата тука? Печалба е друг път. Не знам какво да правя направо, не знам какво да правя. Какво? Какво е това, бе? Ръководство. Я да видим. Безопасен труд. Да, не? Намаляване на стреса. Мотивирани и удовлетворени работници. Повишаване на производителността и намалени разходи. Ма какво е това, бе? Ръководство, здраве на работното място. Място го взимам. Направо го взимам. Така фирма А откри стандартите и практиките за здравословна работна среда, които фирма Б отдавна прилага. Да й пожелаем на добър път към успеха. А швейцарският опит очаква и вас. Вече и ние сме здрави на работното място.